Професор Мръчков, много ви благодаря, че приехте да направим това интервю. За мен е чест и удоволствие днеска да разговарям с вас. Вие сте човек, който има толкова познания в областта на темите, които искам да разискваме, но ще започна с въпроса. Вие сте били главен прокурор в периода до декември месец 89-та година, т.е. когато настъпват и промените в България. И тъй като темата за мястото на прокуратурата, на главния прокурор и съдебната власт са изключително актуални в днешно време, моя първи въпрос е малко назад във времето, да ни кажете за дейността си от това време, как изглеждаше прокуратурата в онзи период и въобще каквото искате да споделите с нас по тези толкова важни въпроси. Благодаря ви за вниманието. Запознах се с така и бях ориентиран от вас по въпросите, които вас интересуват и намерихме общи допирни точки в хода на изложението. Сигурно това ще продължи и ще се ръководя от въпросите, като си позволих на едно-две места малко да изляза вън от рамката, а пък вие ще прецените по-нататък каква ще бъде съдбата на това, което ще кажа. Ще казвам това, което мисля и това, което е останало в паметта ми след 33-34 години. Събитията около 10 ноември бяха очаквани особено от началото на 1989 година, поради задълбочаващият се застой в икономическото развитие на страната, мълчаливото недоволство, което се трупаше в обществото и масовото изселване на българските граждани от турски произход като протест срещу принудителната смяна на имената им. Появиха се и първите терористични актове, които бяха извършени от нелегални до тогава организации и непознати на държавата. От началото на встъпването ми в длъжност като главен прокурор от края на месец август и началото на месец септември 1987 година, обикновенно сутринта или следобеда на четвъртъците в календарните седмици предприемах обиколки из страната, за да се запозная с прокуратурите, окръжните и районни и прокурорите, които служаха в тях. Често посещавах съзнателно и контролните пропускателни пунктове за изход от България и насочването към Турция. Беше тъжна, тежка, даже като гледка, голямата върволица от леки коли, обикновено москвич и лади, натоварени с покъщнина, бременни жени, малки деца, които излизаха докато траеше преминаването през контролно-пропускателния пункт, които напускаха България. Беше мъчно и тъжно като картина да се възприеме това.
Указанията по това време от главната прокуратура, каквато съществуваше на времето, бяха прокурорите да полагат усилия за разубеждаване на българските граждани от турски произход да се останат в България. Че тези неща ще преминат, ще настъпи едно по-спокойно време, но нямаше ефект от тази разяснителна, подготвителна работа. Тогава задълженията на прокуратурата се изразяваха в указания, които давахме за опазване на имуществото на тези граждани, които заключваха къщите си, някои китни подредени къщи като китки, и напускаха България и оставаха осиротели от тези, които ги обитават в България. Това беше основното занимание, което прокуратурата извършваше в рамките на нейните конституционни правомощия. Прескачам малко назад и се връщам към пленума на Централния комитет на Българската комунистическа партия, на който бяха извършени основните генералните промени на 10 ноември 1989 година. Този календарен ден от месеца се оказа петък. Направи ми впечатление още сутринта, когато след като се отбих в прокуратурата, за да прегледам пощата, се отправих към Бояна, дом номер 3, да присъствам на пленума. Голяма част от поканените бяха присъствали, но се срещнах веднага с академик Илчо Димитров, с когото добре се познавахме, и той ми съобщи какъв е променения дневен ред на пленума и че става дума за разглеждане на оставката на Тодор Живков и избирането на нов генерален секретар на партията, и това ще бъде оповестено още в началото на пленума. Това, което ми направи впечатление още от пръв поглед, беше събралите се на групички от двама-трима души хора, които си говориха помежду си, не бодри, както в други случаи, а с тъжни лица, които вече знаеха това, което очаква дейността на пленума. В самата зала, където се провеждаше, имаше отново същата картина. Събрали се, шушукат, говорят си помежду си. Пленума беше открит, мисля, че в 10 часа, и се предложи промяната на дневния ред и посочени точките, по които ще заседава пленума. Пленумът се ръководеше от Георги Атанасов, председател на Министерския съвет и член на Политбюро. Изказаха се няколко души на пленума. Впечатление ми направиха изказванията на Илчо Димитров, който подкрепеше предложението за приемане на оставката. И след това Иван Масларов, един известен деец на партията от дълги години, който също така подкрепеше предложенията, които се съдържаха в дневния ред. Преди да пристъпи гласуването, беше направено едно внезапно предложение да бъде отложено гласуването поради голямото значение на въпросите, които ще се обсъждат. Това предложение беше отхвърлено.
гласуването се проведе и с голямо мнозинство, както и при отхвърлянето на предложението, беше приета оставката на Тодор Живков като генерален секретар и избирането на Петър Младенов. Останалото е известно. Пленума завърши към 5 часа след обед, по същия тих, мълчалив начин се оттеглихме и очаквахме по-нататък какво ще ни съобщат новините по телевизията. В понеделника на 14 ноември, т.е. първия понеделник от работната седмица, направих заседание с завеждащ отделите в главната прокуратура. Първото указание беше да следят развитието на нещата и второто да си вършат задачите, които имат по графика, който са създали в изпълнение по делата, които имат да вършат. И сега, вън от поставените от вас въпроси, искам да направя една стъпка още назад във времето, когато започна реалното, действителното подготвяне и съставяне на Конституцията от 1991 година. Започна, така да се каже, на празно място и изведнъж, а беше предшествана от една активна, нечувана до тогава динамична и бурна работа в 35-тото Народно събрание по продължаване на неговата законодателна дейност, а по извършване на промените. В рамките на тези промени и аз смених работата си, която изпълнявах и бях избран за заместник-председател на Държавния съвет и председател на Законодателната комисия, поради което се смени така гледната ми точка в следващата очакваната подготовка и съставяне на новата конституция. И този поглед сигурно ще проличи по-нататък. След промяната положението се менеше с часове. Създаваха се нови партии. Възстановяваха се забранени преди това партии. Социал-демократическата, демократическата. Тези Съюза БЗНС Никола Петков, създаваха се нови партии, между кои и организации като Куба, Клуба за гласност и други подобни. И затова, когато кръглата маса започна да действа от 3 май, всъщност вече картината се беше променила и смея да кажа, че това беше първото успокоение, което се наложи в общественото мнение, че нещата няма да спрат до тук. Народното събрание продължаваше да работи на пълни обороти през това време и по едно съвпадение, но неизбежно и закономерно, главната точка в дневния ред от тези заседания, в които Народното събрание заседаваше за първи път непрекъснато. Да, денем почна да и става постоянно заседаващ. Да, и почна да става действащ, законодателстващ орган. Тези заседания се предаваха и ставаха достояние по цял ден, някога по 10-12 часа от денонощието. На тези заседания също така се внасяха и изработваха предложения за промени в Конституцията. Тези промени, струва ми, че остават малко прескачени, когато се отива до Конституцията. Те бяха много бурни,
много тежки, защото се отнасяха до такива основни въпроси в държавното устройство, като закриване на Държавния съвет, който в последните години изместваше Народното събрание в законодателната дейност и в другите му функции. Направиха се съществени промени. За първи път тогава се въведе понятието политически плурализъм, с което се легализира конституционно създаването на опозиционни партии и се легитимира конституционно по действащата тогава променяща се и променила се конституция на държавата. Създадоха се такива разпоредби, които бяха новаторски. За първи път фигурата на президента с неговото определяне като държавен глава, който олицетворява единството на нацията. Изостави се принципа за единството на властта и се въведе принципа за разделението на властите десетилетия наред в доктрината и още по-тежко в практиката се налагаше последователно единство на държавната власт и незачитане на нейното разделение. Това беше една много тежка като натоварване, но много интересна и непозната до тогава законодателна дейност от чисто професионална гледна точка, с толкова много различни точки и мнение, с оказала се опозиция в самото 35-то Народно събрание, представители на Клуба за гласност и преустройство и така нататък. А за първи път бяха създадени нови разпоредби, функциите на президента, цялата уредба от член 94 до член 104 от Конституцията беше променена. За първи път беше създадена разпоредба относно видовото разнообразие на формите на собственост, на частна собственост и нейната закрила, и което е особено важно, малко, като промяна, но съществено по значение, тяхната равнопоставеност, т.е. отпадна господстващата идея за върховенството на държавната собственост. Не е така и чудно, че голяма част, за да не каже всички, разбира се, би било пресилено, от тези разпоредби влязоха в проекта за нова конституция. Ще ги видим сега в член 92 от конституцията, точно възпроизведени. Член 17 за правото на собственост с допълнение, но възпроизведени по същество с правото на свободната стопанска инициатива, което е живота на частната собственост и така нататък. Извърши се една поначало, струва ми се, предшестваща, но подготвителна работа, по-голямата част от която влезе след това в текстове от Конституцията, член 8, 12, 19, 49 и 50 за правото на стачка, което беше непознато от времето на освобождението на България, функциите на президента и така нататък. Приети през това време бяха и важни знакови закони за промяната на имената, което беше невралгичният пункт в целия този в цялото напрежение, което беше, както казах в началото, и в основата на бурните промени и на манифестации в страната. Прие се закона за уреждане на колективните трудови спорове, законът за събрание
митингите и манифестациите, които направиха конституционно съобразни, позволени, демократично допустими, организирани манифестации, които създадаха една паралелна конституция и нейното обсъждане зад така пределите на сградата на съдебната власт. И сега се връщам към темата за подготовката на конституцията. Първото ви най-силно впечатление, което остана трайно от времето, когато наблюдавах отстрани, ще посоча по-нататък по какъв начин, с експертни мнения, становища и други въпроси по подготвените закони, нови, които бяха приети, и по текстовете на новата конституция, които се обсъждаха в кръглата маса и вече след 15 май бяха пренесени и продължиха като обсъждания в 7-то Велико народно събрание. Направи ми силно впечатление наличието на един експертен състав от юристи, класни юристи, неподозирано до това ядро от специалисти по конституционно право и по отрасливите клонове на правото при създаването на конституцията, което беше особено важно. Очертаваха се на трите четения непознатите до тогава обществено имена на Любен Корнезов, Александър Арабаджиев, Велко Вълкалов, Нора Ананиева, Николай Павлов, Красимир Станчев, Петър Корнажев, Чевдар Кюранов, Любен Грузданов, Спас Мулетаров, самият Гиньо Ганев, председател на Конституционната комисия за изработването на Конституцията, и видни интелектуалци, които бяха моралните стожери в 7-то Велико народно събрание. Валери Петров, Светлин Русев, Азара Поликаров, Добрин Спасов, Петър Емил Митев, големият артист Васил Михайлов, които подкрепаха приемането на новата конституция. За приемането на новата конституция и в нейна подкрепа беше създадена една експертна група, която беше вън от прожекторите и с която поддържах така професионални контакти и консултации в хода на подготовката по паралелно обсъжданите въпроси в едно, не разбира се, ново събрание, но едно експертно ядро от специалисти, лица, които не са народни представители, известни юристи, като Пенчо Пенев, по това време изпълняващ длъжността министър на правосъдието, Ангел Джамбазов, заместник министър на правосъдието, експерти от средите на юристите, известни имена, като покойните професор Нено Неновски, професор Кино Лазаров, професор Живко Миланов, млади подготвени специалисти, Красен Стойчев, Евгений Танчев, Пламен Киров, Емилия Друмева, Снежана Начева, с които съм провеждал експертни, професионални разговори, становища.
В състава на експертната група, която обсъждаше промените в Конституцията, участваше и Георги Близнашки, който осъществяваше връзката и с председателството на Седмото Велико Народно събрание през това. Да, да, да. В частта относно шестата глава на Конституцията, която е и темата на днешното така представене, бяха оспорвани най-вече въпросите на нейния обхват. От къде до къде Конституцията да обхване уредбата на съдебната власт. Бурни разрешения, предимно относно съдебната власт и особено относно частите от съдебната власт в съдебната власт. Най-спорно беше мястото на прокуратурата. След бурни обсъждания Конституцията възприе наличието на три подсистеми в състава на съдебната власт. Съдилищата, прокуратурата и следствието. Това сега е възприето в Конституцията. Дял, за което има и становищата на експертната група. Според мен това е сполучливото разрешение. Моето становище по този въпрос винаги е било и е и сега, че мястото на прокуратурата е в съдебната власт. Съображенията ми за това накратко, почти телеграфно изложени са. Конституционната функция на цялата съдебна власт е защита на правата и законните интереси на гражданите, юридическите лица и държавата, която изпълва обхвата и съдържанието и на функциите на прокуратурата, които са закрепени и утвърдени в Конституцията, поради което нейното естествено място е там, след съдебната власт по реда на изброяването. Тези правомощия на прокуратурата са най-тясно свързани с наказателните дела за извършени престъпления, тяхното изпълнение, принудителните административни мерки, отмяната на незаконосъобразни актове, пар екселанс, конституционна защитна дейност на правата на гражданите и на юридическите лица и на държавата. Тази власт остава въпреки трите подсистеми в нея съдебна, в която е, която проистича от наименованието на съдилищата, защото съгласно решение номер 5 от 18 април 2003 година, съдебните съдилища са най-висшата правна гаранция както за защитата на правата и законните интереси на гражданите и юридическите лица, така и като гаранция за законосъобразност на издаваните от изпълнителната власт административни актове. Мястото на прокуратурата е тук като изразител и защита едновременно на правата на гражданите и на интересите на държавата. Самата съдебна власт изисква участието на прокуратурата в самото естество на функциите, които тя изпълнява. Съставане на обвинителни актове, поддържане на обвинителни актове, искания за
разпит на свидетели, за назначаване на вещи лица и така нататък. Това представлява активна дейност, част от наказателните и гражданските процеси, в които в онова време прокуратурата активно участва. Това е начин най-сетне поред, но не и по важност да се запази и да се защити независимостта на прокуратурата. Прокуратурата е особена прицелна точка. Всеки иска да я приближи към себе си, да се сдобри с нея, по известни съображения за това. Затова предпазването на прокуратурата от тези зависимости, не само от средите, които имат лични интереси като страни в процеса, което е нормално в рамките на тяхната защита, но и с оглед на крайния изход от делата. Затова нейната защита е основата за изпълнение на функциите, които са й възложени преди всичко в съдебните процеси, наказателен, граждански, когато законите изрично предвиждат, административните дела, когато законът изрично предвижда също така. Независимостта, съгласно Конституцията, има едно второ лице, че се подчиняват само на закона. Тази идея означава, че прокурорите и прокуратурата не може да приема становища, мнение вън от този кръг от лица, които съдът по искане на прокуратурата приема и преценява и включва в кръга на разпитваните лица. Следователно, заключавам с това, което започнах по този въпрос. Там е мястото, въпросът пред днешното състояние на прокуратурата, да заеме това свое място и да го използва и упражнява като власт на държавата от началото до постановяването на съдебните актове и след това в инстанционните производства при обжалването на присъдите и решенията на другите съдебни актове, в участието на които прокуратурата е присъствала. По-нататък, общият проект на Главна прокуратура и на Върховния съд по глава 6 от проекта за Конституция от заместник главния прокурор Димитър Димитров и представителя на Върховния съд съдия Тодор Тодоров не ме изненадва с опита, който има от времето, когато бях в прокуратурата. В годините преди промените и след края на 1989 година двете институции запазваха своята самостоятелност по компетентност и една от друга да поддържаха нормални, професионални и колегиални отношения. Чрез провеждане на национални конференции и семинари, на които съм присъствал и участвал в качеството ми на главен прокурор. По общи правни въпроси, спорни в съдебната практика, от които и двете страни имаха нужда да определят и да обосноват своето становище и да спечелят съгласието и на другата страна или още повече да продължават да поддържат становището си. На тези семинари се изнасяха лекции от големи професори от научните среди,
от юридическия факултет, от института за правни науки. И още едно качество си позволявам. По това време прокуратурата, поради участието и по това време в гражданско-правния съдебен надзор, имаше един много силен професионален екип. И няма да спесте имената на някои от тези прокурори, за някои от които съм сигурен, че не са между живите, вечна им памет, като Мартин Гунев, Димитър Лозанчев, Петра Бандова, Калинка Беркова и други, които бяха, които участваха в пленумите, в решенията за общо събрание. И вероятно тази идея добронамерено като обща съдебна власт по смисъла на Конституцията сега и представянето на такъв общ проект за прокуратурата, без да познавам неговото съдържание и да вземам отношение по него. Нямам спомен от дебатите по проекта за нова конституция да е обсъждан въпроса за института общ надзор на прокуратурата. Но така ме интригува този въпрос професионално и от днешна дата, защото въпросът стана актуален. Така. При действието на Конституцията от 71-а година съществуваше само законова уредба. Кратка, лаконична от два текста на прокуратурата и то на главната прокуратурата и подчинеността на прокурорите на закона. Конституционна уредба между видовете надзор на прокуратурата не се съдържаше в Конституцията. Този надзор беше въведен и уреден в специалния закон за прокуратурата от 1980 година, който в член 3, точка 1 от този закон, който действаше до 1994 година, определяше този общ надзор като надзор за законност на прокуратурата от министерствата, другите ведомства, местните държавни и обществени органи, забележете, обществени и стопански организации, та дори и гражданите. Това беше законовата уредба на общия надзор, която нямаше опора в Конституцията. Във всеки случай, след приемането на новата Конституция, с факта, че такъв надзор не беше предвиден в нея, в член 127 от Конституцията на Република България, който действа сега и в който изброяването на тези видове надзор е изрично и изчерпателно. Поддържам това становище за общия надзор, защото имах запитване какво е моето становище. Такъв надзор, повтарям това, няма основание в действащата конституция. Благодаря ви за вниманието. Много ви благодаря за това интервю, професор Мръчков. Друго, освен да ви благодаря, не мога да кажа. Благодаря ви. Благодаря.